Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Възможна ли е западна стратегия за Близкия изток? Възможно ли е Съединените щати да изградят сериозна, цялостна лидерска роля не само в контекста на кризата в Сирия, но и изобщо при очертаването на нова геополитическа мозайка от интереси в Близкия изток. Мой гост сега е госпожа Елена Поптодорова, дипломат. Тя е била посланник в Вашингтон, в момента е вице-президент на Асоциацията на Атлантическия договор АТА. Добър ден и добре дошли. Добър ден. Радвам се да съм тук. Да, от много време се познаваме, имали сме много така сериозни разговори и сега възстановяваме една добра аналитична традиция. И поводите са повече от подходящи. Криза, която има нужда от лидерство, има нужда от визионерство. Съединените щати ли биха могли да бъдат този визионер и лидер, особено при управлението на президент като Тръмп? На този въпрос, който занимава фактически всички нас, изкушени от геополитиката и ролята на България и мястото на България в нея, всички ние си поставяме този въпрос от много време насам, особено сега в светлината на събитията в Сирия. И аз се опасявам, че отговорът е по-сложен от едно да или не. Без съмнение, Съединените щати, те имат дългогодишната си роля в региона, която е поставена на изпитание, но която ще продължи с или без активната промисъл и активното желание на днешният президент на Съединените щати. Той така или иначе унаследи една водеща роля в много ситуации, в много периоди монополна, не искам да кажа хегемонна роля в световните дела, особено в районите на криза. И не е лесно да с едно свое решение, екзекутивно решение, да изтегли или да омаловажи тази роля. Същевременно обаче виждаме ролята на други съюзници на Съединените щати. И затова ви казвам, за мен поне отговора не е само САЩ. САЩ да, но в съдружие, в коалиция на желаящите, както свикнахме да наричаме такива групи държави, които се обединяват по конкретен повод, с останали съюзници от НАТО и от Европа. Обаче, да. Практиката сочи, че когато има такива коалиции на желаящи или сложно конструирана на коалиционен принцип лидерска роля, условно казано роля на Запада, която включва няколко типа интереси и няколко западни държави. Много е важно да има строга йерархия, симетрична на относителната тежест и влияние на държавите. Така че да не се създава отношение, например, че държава, която има по-малко относителна тежест, играе с по-висок интелектуален вклад или принос и има по-сериозна визионерска роля, отколкото да речем големия фактор Съединени щати. Такъв тип асиметрии водят обикновено до грешки, да не кажа и до провали. Аз ще ви предложа един друг рекурс, защото подозирам, че визирате Франция в този конкретен случай. И говоря даже, именно за Франция. Даже и други, но бихме могли и Франция нека да вземем. Нека да поговорим за Франция, защото да. Тя има една много интересна роля в последните събития. Мисля си, че тези коалиции, те ще се формират, те се формират вече с конкретна задача, геополитическа, ако щете, военно-политическа задача, което не предполага циментирани роли и циментирани взаимоотношения. И защо споменавам Франция? Защото така както Франция много енергично чрез своя президент Макрон координира, съгласува и провежда действия със Съединените щати по отношение на Сирия, така знаем, че Макрон беше много остър към Тръмп, когато Тръмп обяви намерението за излизане от споразумението по климата. Тоест, аз смятам, че именно поради западния начин на правене на политика,
ще останат различията по определени въпроси. Ето, Брекзит е друга такава тема, да речем. Ще останат различията по определени въпроси, което няма да попречи обаче на обединяване на усилия и визионерски, и военно-стратегически, и политически, ако щете и финансови, защото и за това трябва да говорим по отношение на Сирия, когато това фактически е предопределено от интереса на съответната държава. А Франция, докато сме още на нея, има един последователен, дългогодишен интерес и активно участие в събитията в Сирия, вече в продължение на трима поне френски президент. Да, има. Обаче, това е един много по-сложен, отколкото дори може да бъде изобразен с понятието лабиринт от кризи и подкризи, регион и проблем. От тази гледна точка, Съединените щати, които те първа трябва да балансират свои интереси или да ги изграждат отново в контекста на това, което наблюдаваме в Сирия, да водят диалог дори с плащане на цената, че са по-скоро обект за влияние от по-малки партньори, отколкото те да са лидери. Но в същото време нека не забравяме, че Тръмп беше президентът, който рязко наруши балансите по една от основните исторически и традиционно кризисни теми в Близки изток. Израело-палестинските отношения с решението си да прехвърли посолството в Йерусалим. Оттам насетне знаем какво стана. Махмуд Абас каза, Съединените щати вече нямат правото да бъдат лидери посредник в близкоисточния процес. Създаде се един дисбаланс, който няма как да не рефлектира и да не намалява от потенциала на щатите да играят роля и в кризата в Сирия. Тогава как да се постигне стратегическо партньорство и да се изработи цел? Аз ще се опитам да играя адвоката на дявола сега. Кой е и дявола? И да ви кажа, дявола е обратната теза. Обратната теза. Само до там стигам, да. не до класическото чудесно. Добро и зло. Просто на обратната теза. И за да продължа вашето изречение, виждаме застоя в близкоисточния процес. Там е тотално замразен всякакъв диалог, да. Независимо от желанието на Европа той да продължи, защото тук имаме, трябва да поговорим малко и къде стоим ние, къде стои Европейски съюз и Европа като по-широка вече общност. Без Съединените щати очевидно няма да има напредък в близкоисточния разговор, дотолкова доколкото Израел няма да се ангажира в нищо, ако не види до себе си своя дългогодишен съюзник. И то няма да се ангажира чрез диалог, иначе точно, той е ангажиран точно, с остри реакции. Да, за това говоря, да, за разговори. Така. Аз сега, да, в този момент съм само на политическото, да, ниво. Точно така. Което всъщност важи и за Женева. Аз смятам, че ако препратим, да, от, да, Близки изток към сирийските, да, разговори, разговорите по Сирия, Женевският процес, който също, за мен поне, е приключил в сегашния си формат. Тоест, за да може да се възобнови под някаква форма, то няма да бъде едно възпроизвеждане на досегашните събития и действия. Даже няма да бъде възпроизвеждане на участниците, според мен. И си мисля, че за там, за разлика пък от близкоисточните разговори, там трябва да се измисли нов формат, който да отчете вече едни други реалности в Сирия. Но никъде, според мен, никъде няма да може да се получи напредък без участието на Съединените щати. Дори и от гледна точка на ролята на НАТО. Защото нека да поговорим малко за това, че НАТО, така както си действа по, както се казва, по канон, по Библия, член 5, така тази организация, тя ще бъде и е ангажирана в процеса в Сирия. И то само заради употребата на химическо оръжие. Вие сте проследил колко често Столтенберг говори по темата. Не само, имаше сега в събота извънредно заседание на държавите, членки на НАТО. И категорична подкрепа за Съединените подкрепа щати, за Съединените щати и Франция. И там, да, седеше, да, и българския постоянен, да, представител. Нали? Да. Да не, и бяха... добре, че беше това събиране, за да стане ясно, че България всъщност подкрепя ударите. Точно така. И добре, че беше това събиране, за да се съобщи публично за това, че там е имало много подробен брифинг
по цялата седмица, по целия казус с нанасенето на удара. Това ангажиране на НАТО, то сега започва. Оттам вие виждате, че участието на Съединените щати, то е неотменимо. Независимо от разсъжденията на президента Тръмп. Той си представя, ако да ви кажа какво си мисля аз, понеже виждам книгата до вас, да. Ще ми кажете и вие какво. Да, ние говорихме с Тони Николов за тази книга преди вас. Така ли, да. Да. Интересна книга. Аз, Тръмп бива критикуван и на повърхността това е основателна критика в изолационизъм, че той е изолационист сам по себе си. Сега аз тук отново бих дала малко по-различен прочит. Не точно изолационизъм, а някакво такова, как да го определя, мускулесто машкарство. О, Боже, оплетохме езика в признание. Мускулесто машкарство. Но то е антиполитическо. Но то е антиполитическо. Точно аз затова използвам такава фразеология, която да създава картина. Да. Значи, той иска да защитава Америка. Америка първа, заради което трябва да бъдат силно укрепени границите. Едва ли не, нали, не само стена с Мексико, ами наоколо също. Когато обаче по негов избор, по негово решение, Америка ще се намесва, за да се бори с злото. Той е от тези американци, които смятат, че Америка трябва да се бори с злото. Точка. Значи отива Америка, преборва някакво зло някъде, след което се прибира обратно. Доста елементарно ми се струва, примитивно да не кажа. Нарочно използвам и такава, пак ви казвам, такава лексика. Точно креативно си го представете, отива, нали, добрият воин в неговите представи, разбива злото и се прибира обратно. И това е кого разби сега трима човека олющи, разруши 2-3 стари склада и къде е смисъла, проекта, целта? Защото се остана впечатление, че това е направено заради показването на машкарските мускули на Тръмп и нищо друго. Да, той е в, пак казвам, той е в тази визия излиза, но това е, той до там е стигнал в разбирането си за ролята на Съединените щати сега. И тук вече навлизаме във вътрешната картина. Преди да започнем в ефир разговора, ви казах, че има вътре има система, има натрупвания, които всъщност са от създаването на тая държава. Има конгрес, има военен департамент и за щастие избора му за секретар по отбраната е много солиден, защото генерал Матис е този, който дава реалистичните поправки към вижданията на Тръмп. Но вярно, и това го виждаме и Конгреса говори за това, в Конгреса има изразена пак така много грамогласна тревога от това, че няма стратегия средносрочна или далекосрочна по отношение на Сирия, защото, както казахте, наоколо има паралелни, много сложни конфликти, ще ги нарека, защото нямаме по-мека дума за това. Така е. Към които Америка не може да няма ангажираност и вече заложени интереси. Вие казвате нещо, което е ключово. Такъв проблем не може да се реши без Америка. Още 92-а година споразумението в Осло трасира един път на диалог, който тогава не е имал въобще въображение какво може да се случи в Сирия, но който неотменимо включва Съединените щати и тогавашния Съветски съюз все още, макар че вече го няма Съветския съюз 92-а година, но инерцията е от ролята на Москва 92-а година, вече е Руска федерация. Не може да се отмени ролята на Съединените щати, освен в моментите, когато тя не си дава сметка, че има такава роля. А сега Тръмп като че ли не забелязва какво може да направят Съединените щати. И стои едно празно квадратче, като в Менделеева таблица, където се чака откриването на химическия елемент. Но нали не новичок? Две. Новичок не. Нали не това? Но не новичок. Но това е доста обидно за една сила, която досега при просветена политика можеше да бъде не просто лидер номер едно, можеше да е решила тези проблеми.
Това е абсолютно вярно и е лесно да го говорим като външни наблюдатели. Да. Защото междувременно вътре в самата Америка има една умора и тревога от едно дългогодишно ангажиране на страната във външни конфликти. Това също трябва да се отчете. И за това, когато дойдат сега междинните избори през ноември, ние ще имаме по-ясна картина за това как върви вътрешната подкрепа към Тръмп, заради веднъж външно политическите му действия и втори път вътрешно политическите действия, като оценката може да бъде различна. Аз продължавам да смятам, че независимо от доста екстравагантния начин, по който Тръмп прави външна политика, която после бива калибрирана, пак казвам, от собствените му хора, от секретаря по отбраната, от водещи фигури в републиканската партия. Имаме вече един Джон Болтън, който със сигурност подкрепя тази визия на Тръмп, като негов външнополитически, т.е. съветник по националната сигурност. Да. И без съмнение тази тенденция ще продължи за съхраняване на Америка, но без опит да се продължи тази нейна хегемонна или водеща роля в тези конфликти. Сега, тук аз мисля, че Тръмп ще разчита на съюзници в региона, ако говорим за Сирия. А малко в страни остана удара на Израел, който стана два дена, три след... Те първо Израел ще влиза в роля. Точно така, точно за това подхванах пък тази тема. И разбира се, аз още когато стана този удар, той беше директно препратен към САЩ. Нали? Първите обвинения бяха, че САЩ са го нанесли. Но това във всички случаи става в координация между Нетаняху и Тръмп. Със сигурност. Не бива да имаме никакви иллюзии. Обаче, казваме каква е визията на щатите за Сирия и за Близки изток. След като вече се е стигнало така или иначе до допускане на руснаците до огромна дълбочина, сега Вашингтон в най-добрия случай трябва да се стреми, би могъл да се стреми да балансира интереси, защото той няма как да ги изтласка оттам. А това вече само по себе си е поражение. Съгласна съм, че това вече не е тази роля на САЩ, която знаем. И затова ви споменах за тази, може би, променяща се конфигурация на държави, които всъщност образуват блок държави, група държави заедно с САЩ. И мисля, че така ще продължи. Защото обичайните форми на да го нарека, органи на взимане на решения не работят. Съвета за сигурност е практически блокиран, нищо не може да се очаква от там, не може да се очаква от Общото събрание, пък там съвсем, още по-малко на ООН. Сега погледите са към Организацията за забрана на химическото оръжие, ако и се осигури независима преценка и проверка на място и съответно ефективност на решенията, които тя би взела. Но във всички случаи Европа осъзнава, според мен, своя интерес, минаваш през рисковете, които Европа носи от продължаващото тлеене, то не е и съвсем тлеене, ами изригване на конфликта в Сирия, включително и за тези конфликти, които ние говорим в съседство на останалите арабски държави. Смятам, че Тръмп ще търси подкрепа на място от своите обичайни арабски съюзници, защото ние имаме една арабска линия на поведение, която не съвпада с Русия, Иран, Асад. Русия е призована да носи отговорност за поведението на Асад, включително от европейски лидери. Дори една Меркел, която държи баланса в крайна сметка между Европа и Русия, не бих казала Запада и Русия, но Европа и Русия, дори Меркел каза, че Русия е съотговорна с Асад за неговото поведение. Тоест имаме яснота на западните съюзници относно отговорностите, които трябва да носи Русия. Оттам насетне си мисля, дори и заради хуманитарната криза, дори и заради необходимостта от наливане на нови милиарди, което вече според мен става трудно и под въпрос, ако Асад продължи да бъде дълго на власт, той няма да има кредибилност достатъчна. Така че с нахвърлени така мисли искам да обоснова една много висока вероятност САЩ да не бъдат сами в офанзивата, поне по отношение на Сирия. Но възниква перспектива за нов проблем, който вече с много голяма степен и сигурно ще ангажира
Европейския съюз, става дума за ядреното споразумение с Иран, затова по-подробно след кратките новини.